Огледай се. Виж малките неща, които те правят по-силен. В постоянен ритъм по неотъпканите пътеки. Това е твоят път към големите мечти и железния характер. Като пътя на Радо от Хижа Септември. Казвам се Радослав Мирчев, занимавам се с заведения. Идеята с хижата ни се случи с един приятел. Намерихме това място преди около 2 години и нещо. Със сигурност е място за споделяне, със сигурност е място за почивка и още много други неща, които тепърва ще ги откриваме според мен. Разпознаваемо сред хората за място, където могат да се хранят, да си починат, да работят. Имаме доста удобства, които позволяват това. Много хора си представят хижарството като да стоиш пред една камина, да пиеш вино и да четеш книга, което е супер готина представа, но на нас все още не ни се е случило това. Има частки много дейности, през които трябва да минем за последната една година. Успяхме да правим целият ландшафт навън. Цялата фасада, дървото на фасадата беше минато с песъкоструй, след което го намазахме със специално масло. Направихме нов път между главния и хижата. И в момента сме на едно от финалните неща, които трябва да го правим, и това е да бладисваме покрива, където протекта влизат като наш партньор. И така ще успеем да финализираме първа част от голямото реновиране на хижата. Изисква се търпение, железен характер, да не те мрази, да ставаш сутрин с мотивация за работа, а не с идея за кафе. Протекта подкрепя хората с железен характер.